Тях в студиото ни вече влязоха Величка и доктор Елхнеди, за да ни разкажат сега Величка как се чувства, доктор Елхнеди да ни каже какво предстои за нея. Добре ни дошли. Най-после в студиото. Здравей, мила. Как си? Измъчва ли те доктор Елхнеди тук малко да му се поскараме или вървят нещата? Сега ни е паднал пред чичките, казвай. По принцип минават нещата много леко. По принцип те тероризира, но сега сте се оговорили да... Не, няма такова нещо. Минават нещата, вече съм по-добре. Нали, възстанових се. В смисъл, още се възстановявам, но... Първо ще има тежката част мина. Той ще ни разказва малко по-подробно от медицинска гледна точка, но ти по-скоро ми кажи емоционално как се чувстваш в неговите ръце. Значи в неговите ръце се чувствам много спокойна и наистина това е човек, който наистина си обича професията и те предразполага. Няма го този страх, нали, както примерно... Има го, но не е така човек да се паникьоса. Но това също е много важна част от терапията. Разбира се. Минаха операциите много добре. Бях спокойна. Аз викам специалиста да кажа за това как са минали, ако не, искаш смисъл от моя малко. гледна точка не съм била притеснена чак до такава степен. Сега се чувствам много добре вече, храня се, за което... Наистина доста специално те обгрижва, след всеки преглед, лечение се чувате. Да, чуваме се по телефона, обажда ми се след всяка манипулация, как се чувствам, как съм. Вече май имате и закачка помежду си. Я кажи как те нарича. Шегува се. Ами, нека той да каже. Принцеса Величка. А защо предявява много капризи или какво? Не, напротив. Величка е изключително дисциплинирана, стриктна и изпълнява абсолютно всичко, което и го давам като указание. Понякога малко мрънка, но иначе това е типично за всички дами, които са... Нека да й позволим тая волност, леко да мрънка понякога. Докторе, да ви попитам, въпреки сложния случай при Величка, как върви лечението, най-вече по инфекциите, възпаленията, какво се случва с нея всъщност? Слава Богу, минахме най-трудния етап, който е хирургичният етап, който се състоява в поставянето на имплантите в долна и горна челюст и ваденето на зъбите. Заздравителният процес при Величка мина много гладко. Даже ще видите кадри 12 дена след свалянето на конците от втората операция, даже почти няма белки. Нямахме инфекции, леко ток имахме, без всякакви осложнения. Тя, пак повтарям, изключително стриктна, изпълнява абсолютно всички препоръки. Така че до сега всичко е наред. Тя в началото, както казахме, пристигна в кабинета с около 20-21 зъба или подобие на зъби или кори, не мога да ги нарека зъби, защото по-голяма част от тях са без клинична коронка. Все пак казахте, че ще се постараете за спасите някой. Разбира се, в момента на този етап имаме 6 зъба в долна челюст, които ще бъдат ликувани и спасени, 6 зъба в горна челюст и 2 корена. Плюс имплантите, които ги поставихме. Веднага след рекламата трябва да продължим, доктор Елхнеди. Сега трябва да видим, но след това много голяма част от нещата, които сте правили в устата на Величка, ще видим тук как се случват материали, съвсем нови. Интересно ще бъде. Така, днес много, след рекламата. Мечтата на Величка за красива усмивка сбъдва доктор Елхнеди в мисия красота. Аз предлагам да започнем за Инепче от това първо, което направихме. Имплантите, защото тук имаме и много интересни неща, които доктор Елхнеди може да ни покаже. Аз ти предлагам направо да ги разгледаме, ако да, и аз искам да ги разгледаме. Още първите импланти, които се сложиха на Величка, разбрах, че са се захванали много добре. Действително е така. Стойностите от остео показваха стойности, доколкото помня 83 или 75, което това е някакъв апарат, който показва... Това е апарат, който показва правичната стабилност на импланта. Състоянието на закрепване на импланта в момента. На прост език. Добре. Идеално така искам, доктор Елхнеди. Сега, това са едни демонстративни челюсти, на които колегите, които почват да работят имплантология, си поставят имплантите. Това е импланта. Това нещо трябва да влезе в челюстта, така ли? Завива се на ръка до определена степен
Така. След което се взима динамометричната трещотка. Боже, И на вие сте за някакви 35. механици. Това е... Да. Часовникарска работа. Направо си часовникарска. Може ли да прикалите и да се степи коста, нещо Точно да стане? заради това е динамометрична трещотка и ги завинтваме на 35 Какво нютона. показва тази трещотка? Нищо не виждам аз да показва. Силата на завинтване на имплантата. Аха. В нютони. Така. Това си е Този направо... имплантат е поставен идеално. Той Вижте остана как- вътре. Извадихме тая машинка, Точно. която ни служеше за завинтване и остана вътре. Така. Взимаме след това покривния винт на импланта. Какво е това сега? Покривен винт. Защо ни е този Това винт? е... За да може да изолираме вътрешността на импланта от клетките на лигавицата на долната челюст. Тоест тази дупчица да е запълнена. Да е запълнена, Добре. защото след това следва шиене. Запъваме тази дупчица и след това тъканта се зашива отгоре, така Разбира ли? се, аз така работя винаги на открито, защото като хирург трябва да имам... А има ли друг начин? Има. Трансгингивално или през лигавицата. Да се пробива една дупка в Тогава няма ли повече лигавицата. вероятност от възпаление, от подобни Тогава има инфекции? вероятност от възпаление, има вероятност и от осложнение, има вероятност от това да не попадне импланта в цялата дебелина на коста. Тук може да видите как не трябва да се слага имплант. Този имплант е отчупал Тук част от... ъгъла, който е Да, сложен, да. той излиза. Така. Ето и от И от другата другата страна. страна. Ето един имплант, който е пробил и излязъл през мандибуларния канал. Значи, Добре, долна... как преценявате Кога да какъв се ъгъл спре, да? точно да се сложи и как това нещо не се изкривява по време на това завиване? Всичко е в ръката на хирурга и от опит. Виждате за какво става просто. Това е един имплантат, който е поставен в идеално съотношение с кост около него. Трябва да има поне милиметър, милиметър и половина кост от всякъде. Това... Ако няма... Добре, заговаряйки за импланти, Ако няма докторе... Да, извинявай. Извинявам се. Ако няма, се предприемат други техники на поставяне на имплантите, както при Величка, долната челюст от лявата страна, където направих един сплит, една сплит остеотомия. Разцепих долната челюст Така. и отворих съвсем внимателно двете пластинки на долната челюст. Да. Поставих 4,2 диаметровите имплантати и проципа го запълних с коста, която я взех от другата страна. Това е предварително подготвено щупване на Има долна нещо, челюст. Гела, много любопитно. Доколкото разбрах, има златен стандарт при поставянето на имплантите, но вие, ако мога така да се изразя, малко сте го нарушили при Величка. Поставените Трябва рамки са- Величка да е доволна при всички случаи. Тоест, защо? Първо ми кажете какъв е този златен стандарт и защо при нея се наложи промяна на него? Термина златен стандарт, нали, малко е както и да е. Всички фирми, които произвеждат интраосални двучастови импланти, техните размери се движат около 4 мм диаметър и 8 мм дължина. Така, т.е. При това, Величка което завинтихме, сме- трябваше да е 4 на 8, така ли? Не говоря по принцип за средни стойности. А Аха, това, което добре. го завинтихме, е като импланта на Величка. Той е с диаметър 4,2 и 11,5 сантиметра, 11,5 мм височина. Да. Защо? При нея е различно? А колкото по-е голям диаметъра и по-голяма дължината, толкова е по-голяма стабилността Да. на имплантата, първичната стабилност. по-опасно, Сириш по-здрав. По-опасно за мен, по-опасно Да, за този за- човек, да, който работи в крайна сметка. Както виждате, тук имаме... са, Това е имплантати, рентгенографията нали? на Величка след поставянето нейната. на имплантатите. Да. О, вижди непче къде си ние. От тази страна, където взехме 3 мм кост, аз в долната челюст минава един канал, в който има нерв. Този нерв инервира зъбите на долната челюст, долната устна и кожата в областта на брадата. Ние трябва да сме на безопасно разстояние от него. Ако бъде засегнат, какво може да стане? Изтръпва Изтръпване. долната устна на пациента за незнайно колко дълго време. Това е най-малкото, което може да се случи. Така че тук, снижавайки 3 мм от коста, аз боравя с 13 мм от мандибуларния канал и съм поставил 11,5 мм имплант с диаметър 4,2. Това е първия, това е втори, което означава, че съм на милиметър и половина. Тук, забележете, центъра на единия имплант и другия са на разстояние около 14 мм.
Величка ще има тук 3 дъвкателни зъба, като липсващия ще е по средата. Той ще е висящ. Това са 3 дъвкателни зъба от тази страна. Той ще е захванат за другите 2, така ли? Точно така, като мост. Да има остро, 2 имплантата, което е предостатъчно. Не е въпросът да слагаме максимален брой имплантати, а да е функционално. Да покажа. Тук е единия зъб, тук е другия. Между тях като мост има захванат трети зъб. Третия зъб. Чудесно. От другата страна, заради оперативната техника на разцепването, центъра на единия и другия е на разстояние около 7 мм. И там ще има 3 зъба, но в случая липсващия ще виси назад, а не между двата Тоест ще е имплантата. от тази страна, така ли? Точно така. Да. Така че тя общо ще има 3 дъвкателни зъба от дясната страна. Значи тук и много математика. Трябва да изчислите точно колко разстояние да има между имплантатите, къде, какво ще се сложи. Точно така. И за да ми е още по-трудно, поставяйки 10-11,5 мм имплантати, аз съм максимално близо до нейните естествени зъби, кучешките отпред. Това защо е трудно? Колкото сме по-близо до опасните зони, толкова едно потрепване на ръката, говорим за милиметри. За част Добре, но от виждам, че милиметри. сте сложили вече и в горната челюст. Тук, понеже за долната говорихме, горната челюст, как беше? Имаше ли проблеми, болеше ли те, усещаше ли? С местна опойка ли беше? Местна, да. С местна. Нямаше болка по време на операцията, не. Никаква болка, само усещах, нали... Какво се случва, да, и как се работи. Подръпване или поклюкване. Аз разбрах обаче нещо, не знам, това пак ти трябва хирурга да го усети, тя едва ли, че нещо е усетила нещо различно, но горната челюст като структура е била по-различна от долната и се работало по друг начин. Горната челюст по принцип е по-крехка, по-рехава при всички хора, не само при Величка. Тя има гъбиста структура. Така че техниката, която използвах при поставяне на горните имплантати, не е свързана с отнемане на кост, както долу, а е свързана с компресия, избутване на костта в страни. Така че аз не съм отнемал кост, а с специални остеотоми или винчета, с повишаващ се диаметър от половин милиметър, сменяйки ги, те си оформят ложата на имплантата, изтласквайки костта на страни и по този начин поставих имплантатите на горната челюст. Като, ако забележите, този имплантат е имал на снимката, това е предишната снимка на Величка. Чакайте сега, че от тук да го обърнем. Тя имаше тук един корен. Аз го извадих и съм използвал 5 мм здрава кост, което са над самия имплантат. И съм го вкарал по-навътре в костта. Съответно единия и другия. И съм на 1 мм разстояние от синуса, което е добре в случая за Величка, защото гледайки скенера на Величка, първоначално си мислих евентуално да сложа по-дълги имплантати и да направя един синус лифтинг, да повдигна пода на синуса и да сложа 13 мм имплантати. Но гледайки скенера, забелязах, че... Ето в момента виждаме снимката на синусите. Да, можеш да погледнеш. Да, гледайки скенера, забележете, от едната, от другата страна имаме една хипертрофирала лигавица от порядъка на... Къде? Покажи ми, вижда ли се на тази? За това нещо става въпрос. Виждате ли, 11,44 и там около 12. Това цялото не трябва да е така. Това е една хипертрофирала лигавица, която говори за един хроничен възпалителен процес. Значи това състояние на зъбите е довело и до това, така ли? Бих казал, че по принцип синоита или синозита, който накасае в случая, той или е риногенен от причината е от носа, или е одонтогенен, причината е от зъби. Виждайки чуждо тяло, ето го това нещо, в синуса на Величка, което много ми прилича на канала пълнежно средство. Това е лекарството, с което се пълнат каналите на зъбите. Не може да гадаем. Но има чуждо тяло в синуса, има двустранна хипертрофия, данни за хроничен възпалителен процес, има най-вероятно или самия корен на зъба е бил в синуса и когато са го пълнили е мигрирало, или при вадене на зъба някой нещо... Величка, ти през годините усещала ли си някакъв дискомфорт? Подозирала ли си, че има нещо забравено, ако мога така да кажа? Не, точно това сега се очудвам, нали, че го има.
Никога не съм... Запушва ми е носа, нали ми се запушва по принцип, но винаги съм си мислила или настинка или нещо. Да. Но никога не съм подозирала такова нещо. Добре, и тая добавяш лигавица, точно. до какво доведе? Какво трябваше да се Един направи? синус лифтинг при такъв инфектиран терен е тотален провал. Добре, че не ни се наложи. Да. А какво се наложи? Какво направихте всъщност? Поставихме 2 имплантата, без да правим синус лифт, с диаметър 4,2, 8 мм. Идеално е за случая. Доколкото знам, също сте правили косно допълващо Да, и аз. вещество, Разбира се. което това е доста интересна техника. Може ли да отидем натам, за да ни демонстрирате как се случва, защо се налага всъщност, каква е причината и необходимостта да се прави всичко Имайки това? предвид, че импланта, който е поставен на горната челюст е с 3-4 мм Ей го тук. по-навътре. Чакай да видим една върху друга. Няма ли да се вижда? Няма. В интерес на истината би могло да се види. Напротив, Така. вие сте права. Да. Ето. Да. Тая сянка е на корена, тая сянка на имплантата. Тук Да. имаме 3 мм, които затова се наложи да използвам косно заместващо вещество, за да мога диаметъра на имплантата не съвпада с диаметъра на корена, който го извадих. Да. И в горните 2 мм се появява един процеп. Този процеп го запълних с косно заместващото вещество. Но не само заради това, а заради мениджмънта на меките тъкани, заради лигавицата, заради венеца. Да, Исках този венец, който ще бъде в естетичната зона, в линията на усмивката на величка, да си остане на същото ниво. Ага. Това е причината за поставяне. Добре, как се поставя? Това ли е костното вещество, тук дето белее или В не? случая това е един синтетичен материал, който е двуфазен калциев сулфат. При величка съм използвал това нещо, докато от две То си седмици... се слага с принцовка, така ли? Слага се с принцовка, след като се разреди с физиологичен разтвор 1 мм. Сега, защо синтетичен? Защото искам да се резорбира по-бързо за близките 3 месеца. А това е един нов материал, който е от 2 седмици на пазара. Мога да ви демонстрирам, ако искате, как се работи с него. Много ми е интересно. Това е обаче двуфазен калциев сулфат плюс гранули хидроксилапатит. Не се резорбира за 3 месеца като първия, а за 6 месеца. Сиреч поддържа по-дълго време обема на коста. Предимството, че много лесно се работи. Значи интраоперативно. Колко лесно е да видим, може ли малко някъде да сложим? Веднага ви показвам. Държим тук да не се изплеска. Да, и смесваме двете... Смесваме. Двата компонента вътре. Точно така. Течното и сухото вещество. Отваряме. Ето го костния дефект. Да. Поставяме. То като паста, нещо лек такова натиск. сега. Това е излишък, който остава. Аз не съм взел моделажни инструменти, но... Еми да, малко за пак сме в телевизионно студио. Притискаме и си го моделираме като пластилин, както искаме. Да. Всъщност, за да е формата, която ни трябва. За да е формата. Това е идеята. Това е остеокондуктивният ефект на костно-заместващото вещество. Сиреч скелета, който ще бъде Дръжте, запълнен. доктор Елхнеди, сега формирайте го, докато видим една реклама и след това ще видим как ще изглежда. Малко време ни остана днес в мисия красота. Много неща показахме. Много неща. Я да видим тук какво се случи всъщност. Засъхна 2 минути за втвърдяване. За Ето, мога втвърдяване, да ви демонстрирам. Костното вещество, каквото и ти имаш в устата. Аз ви предлагам, нямам търпение да поканя зъботехника Светло Върбанов, защото съм сигурна, че Величка няма търпение да види как биха изглеждали зъбите. То всички нямаме търпение, но трябва да имаш, защото няма да се случи съвсем... Много ни е приятно. Добре дошли. От тази страна само да показваме. Заповядайте при нас, тук при Величка и направо почвайте да ни разказвате какво ни показвате, как се случва цялата изливка. Нали няма да се този цвят зъбите? Не, това е работен модел, който сме възстановили възможно в най-добрият вариант за нейните зъби. Така. И как става това възстановление, като тя няма, не може да се види? Голяма част от зъбите и ги няма. Ами това става изключително... Само към камерата искам да обърнем, за да виждаме. Така. След като докторът е снел отпечатъка, ние сме изработили модели и работни, които след това сме коригирали нейните зъби, които са в устата и сме изградили
всъщност от восък нейните зъби, които ще бъдат в последствие в нейните уста, изработени от даден материал. Я да затворя челюстите, че ми е интересно сега. В долната част ще има по 12 красиви, здрави, бели зъби, както се казва. Но как ще се компенсират останалите 4? С размера на другите или как става тази компенсация? Ами, както виждате, всеки един зъб има някаква симетрия, която трябва да се... Да се спази спрямо. Да се спази, примерно долните да са по-малки, горните да са по-голями и така нататък. Тази хапка сигурно също е била променена. Тя няма дълго време зъби и знам, че пада или как се казва. За хапката на Величка е дълбока. Да. Заради това на този восъчен моделаж сме я повдигнали с милиметър и половина. Аз това, което наблюдавам тук, ако можеш да обърнем и към Величка, вероятно и тя ги вижда за първи път, като че ли излята една визия на зъби, тип малко холивудска, тип дамска усмивка, ако не греша. Как се взема това решение? Ами, това решение се взима... снимка на нейни здрави зъби. Взаимно с доктора го взимаме това решение, въз основа на визията на пациента, усмивка, Тинята на усмивката, формата на лицето, характера на пациента. Така че те са много комплексни нещата и надявам се в последствие в етапа на работа да е доволна. Сега си ги представи, че са и друг цвят. И виж колко хубаво. Ето сега ги виждаш всичките зъби. Ще ги види в друг цвят. Да. Харесват ли ти? Много. Всъщност така едва ли можеш много да добиеш представа, но все пак... Горе-долу добивам вече. Всъщност ти никога не си се виждала с такива зъби, ако трябва да сме честни. Може би от ранно детство. В смисъл, аз зъбите са ми били в устата, но не са били така, нали, цвета. По този начин. Усмивката ми съвсем различна е била. И само като си мислиш, че тук не мислим само за естетика, това ще са функционални зъби, зъби с които ще можеш да се храниш, да имаш... Предполагам, че през последните 10-12 години тя не е имала дъвкателна функция. Тя долу има само 6 предни зъба. Как е дъвчила? Това само Величка. Супички, меки храни. Така е. Сега започва вече да й се променя живота. Аз разбрах не за яденето, защото още е рано за това, но това ти е най-малкият проблем. Сега ти от години наред си така. Но кажи какво става? Ами вече не съм така депресирана, както преди, нали? Смисъл такъв, че си го представям живота вече, няма да ми е така притеснено, нали? Да изляза. Излизам дори вече. Си излизам спокойно сред хората. Спират ме много хора по пътя. Сериозно, какво ти казват? Да, разпознават ме. Положително. Положително мислят, нали, на нещата. И казват ми, много си смела, нали. Това, което са гледали, може би вече операции и такива неща. И аз казвам то човек, нали, за да е добре, трябва и малко смелост да имаш. Полагаш и много усилия за цигарите, разбрахме, че спряла. Отказвах ги, да, Трудно ли ти е с спирането? Беше ми така, първите 2 седмици ми беше така трудно. Няколко пъти си... И сега се сещам, но гледам. Няколко пъти споменаваш, че ти е като на сън, че сякаш това не е реално. Някога се чудиш дали се случва или не. И все още така се събуждам сутрин и казвам. Случва се. Случва ти се. Аз мога да те уверя, не само, че ти се случва, и че върви, както и доктор Елхнеди каза. Другото, което искам да кажа, че главоболието ми мина. Това е... Главоболието ти мина. Обаче се появи някакво задъхване, не си можела да дишаш. Какво се оказа? Реши да си, че от имплантите. Аз първо се оплаших. Оплаших се и първата... Вадиги, не мога да дишам. Не, първата реакция, викам дали не е от имплантите и той, нали, категорично каза. Това няма как да се случи. Не е от това. Според мен от всичките емоции, може би да, и от стреса. Какво се оказа, да? Точна диагноза няма, но всъщност може и от стреса, може и от... Да коментирам, би могло да е от двуседмичния курс антибиотик, който тя го пи. Защото случката се случи 3 седмици след първата и 10 дни след втората операция. Няма никаква логика да е нещо свързано с импланти или с... Положителните емоции дават такива резултати. И стреса, разбира се. GP-то каза, че според него това е първото, което... Това, което може да кажем, че вървим всички заедно уверено напред, продължаваме да следим какво се случва и живот и здраве съвсем скоро тези... Боже, че им се любовам от какъв материал ще са изработени? Ами, най-вероятно ще са цирконева основа с керамично покритие.
Просто най-доброто пък за теб. Но това ще реши Любимка си. заедно с доктора. Да. Ето, погледни Явно ги съм още веднъж късметлийка и си ги голяма. представи в някакъв, няма да ти ги направят, сигурна съм, като порцеланова чиния бели, някакъв естествен, красив бял цвят. Да, това е много Тя да не важно. иска такива. Не. Тук аз ще съдействам, ще говорим заедно. В никакъв случай. Стискам палци, дълъг път имаме още да вървим, но си е в ръцете на изключителни специалисти, така че вярвам, че ще се случи най-добрата усмивка. Благодаря.